Здравейте, добре с едно видео. Падна ми се. Не че ми се паднаха ми се креити и си взех хамбър. Най-хубавото интро, което съм правил. Обаче ми е първи пауър. Ще играя на баунти на тия мапове, които... на гейм молдове, които не ти махат купи. Просто защото съм първи пауър. А не искам по някаква причина да имам 15 ранг амбър и да ми е първи пауър. Ото... няма да е много интересно. Добре, аз бих казал, че съм най-добрия с амбър. Скачай. Така, ясно е, че съм пълен слабак. Просто другите би бяха някакво крол, спайк и така. Малко трябва да се свикне, защото е единственият такъв бравък, който просто помпи. Първа игра и вече загубихме. Виждате колко съм слаб. Най-тъпя мал брат. Дайте да си играем един бробол, може нещо да стане тук. Искам да е макс. Ако има хайпер, ще е уникално просто. Мисля, че добавиха хайпера, не си спомням, не съм напълно сигурен. Да го добавиха. Но каквото стане, стане. И без хайпер ще ще дойде скоро пак. Малко ми е трудно да си задържа пръста, да не ми е на спусъка. Така да го наричам. Кенджи, не! Лошо. Не. Сто взех амбър. Това не е амбър преди. Амбър преди беше по-силно. Да. Естествено, да нямате 3 легендари между другото. Техния отбор са 3 легендарки. Те са най-опнатите легендарки. Ни няма как да спечелим с Epic Superior и Legendary Brawl. Да, то някаква да прави просто. Да, много фани беше. Вижте, може би проблема не е в мен. Сигурно е в мен, това е ясно. Но има шанс, може и да е само защото е пауър. Аз имам 3 PowerPoint-а. Аз съм най-5 PowerPoint. Но поне имам 5 хейки. Кош. Кеш. Така, аз съм най-тъпия човек. Не мога дори да кажа кеш. Без да се объркам. С това изгорих. Сега... Вече обаче малко я нърфнаха амбърката, защото иначе Кенджи няма никакъв санс или този новия шейд. Просто са разкатани. Сега... Не бе! Буквално останах за малко на 4 демидж. Да, аз съм най-нормален човек. Давай бъс. Бе, хора, вижте. Това видео може би ще бъде супер кратко. Просто защото... Амбър първи пауър. Какво да направя с Амбър първи пауър? От друг акаунт ще играя с друг герой. Тъй като... И там ми се пана герой, нали? Така че тези стардропве не са най-лошото. В смисъл, моите са падат скинчета. Нали, малък и санс, нали, има с някакво 0,2% май за скинче. Ми са полер, смисъл, от другия. Смисъл, тук ми помогна, за да си направя, за да си вземам полер. Само 27 джема от джоба ми са мъртви. Ай, не ми са хабет тук. В смисъл, ако беше Social Down мапа от вчера, който беше як, в смисъл бяхме някакво в клетки. И трябва да да правя някакви уинове, като уиновете там са супер лесни просто. Не трябва да... Омага, Анджелик. И сега гледа с някакво...
аз ли съм зле или бяха по това. Чакай. Да кажем, че не играя Brawl Stars много често и просто понякога се разцъквам, но не бяха ли по 2 стар дропа? Мисля, нали все ми тая. Въпреки че разбрах, не че са супер добрите просто. Все ми тая. Извиняйте за краткото видео, знам, че искахте по-дълго. Ще има по-дълго, надявам се. Ари някой да влиза. По принцип, Амбър е много за това. Тя е най-добра според мен за Showdown. Особено стария Showdown, смисъл. Там където имаш и ония робот, дето та гони, нали. И после ти дава около 3 Power Cube, което беше як, така да кажа. В смисъл, да, знам само 3, но пак е кюбове. Наста Мейзи е много добра. Хора, вижте, учете се от Мейзито. Учете се от Мейзито! Също ми се пае едно скинче сред тази игра. Ще го покажа. Не. Пики. Благодаря за паса. Да, хе. Как? На маняка ли слайква? Добре. Окей, маняк. Маняците правят трикшотове. Те просто ни фармят както си искат. Хора, това ще бъде от видеото. Ето го скинчето, не Нани. Ето го скинчето, то е на Емс. Мисля, че е много яко скинче, бих казал. Нищо, че съм Анджел. Пък яко. И може ли някой да ми каже кой да си взема? Нани, Гром, Бо или Пайпър? Мисля да е снайпер, но Пайпъра ми е много съм с Пайпър по принцип. Хора, това ще бъде видеото. Надявам се да ви е харесал. Извинявам се, че е по-кратко. Но, както и да е. Чао и довиждане.